България няма финансови ангажименти към чуждестранните участници в съвместната охрана на въздушното ни пространство. Това заяви в Казанлък служебният вицепремиер и министър на отбраната Стефан Янев, който участва в церемония по изпращането на военния контингент за Афганистан. В мисията на НАТО решителна подкрепа ще участват 110 военнослужещи, сред които 8 жени, основно от състава на 62-ра стрямска механизирана бригада. Нашите ангажименти са всякакви други, но не и финансови. Тоест, те са нормалните ангажименти на страната домакин, която предоставя летище, предоставя инфраструктура, съответното управление на всички тези процеси, които така или иначе се извършват за нашите военновъздушни сили. По отношение на парични ангажименти към други военновъздушни сили или други контингенти нямаме. Основното послание на американската администрация в момента е, че съюзниците в НАТО трябва да споделят усилията на другите страни членки и да отделят по 2% от брутния вътрешен продукт за отбрана, заяви още Стефан Янев. Той коментира, че политическото решение за финансовото участие на страните членки в НАТО е взето преди повече от 10 години и не може да се говори за натиск. То просто се повтаря и се затвърждава и се казва, че от тук нататък ще бъде много важен аргумент и много важен показател за това как страните членки на НАТО се стремят да допринасят за колективната сигурност. Военният министър е категоричен, че издръжката за отбраната трябва да бъде увеличена. Всички си даваме сметка, че това няма да стане за два дена. Необходимо е усилие, но е необходимо и да имаме някакъв вид пътна карта национална, която да знаем коя година с колко увеличаваме бюджета. На президентските избори през 2016 година контингентът ни в Афганистан нямаше възможност да гласува и най-вероятно това ще се случи и на парламентарните избори на 26 март заради обстановката в страната. Организацията на подобен вод би донесла много големи рискове и сравнително малка полза, обясни министърът на отбраната.